Добро утро! Днес искам да ви покажа едни много мои любими продукти, с които пера и почиствам дома си. Също така държа да отбележа, че понеже съм с малко дете, колкото и да чистя, рано или късно си позволявам на 2 месеца веднъж, някога може по-често, някога по-рядко, да викна фирма, която почиства професионално вкъщи. Какво означава това? Означава пране на матрак, прозорци, баня и така нататък. Много съм доволна от фирмата, която използвам. Тя се казва Яклин. Също така предлагат и услугите, както споменах вече, едната е пране на матраци, другата е пране на коли седалките. Също така пера и на малката детската количка. Така че, ако държите да ви е чисто вкъщи, определено мога да ви дам координатите. Така, ето това е нещо, което съм супер доволна. Това е спрей на Юмуш. С него пръскам също така матрака. Дрехите след като са изпрани и изсъхнали, също пръскам с тях. В стаята също можете да пръскате, примерно диван, ако не е кожа, разбира се, много хубаво мирише. Това е бебешкия прах на малката на Ариел. Наистина е уникален и на пере чудесно и много хубаво мирише. Така, и ето тази пръскачка на Сано, която е за петна. Лично аз съм много доволна от тях, също така на Сано съм изпробвала и праха Максима, също съм много доволна, но минах на Ариел. За мен и моите дрехи използвам ето тези капсули на Ариел. Също са много хубави, много добре ми миришат самите дрехи след като се извадят от пералната. Мога да ви кажа за тях, че наистина са много добри. 40 бройки са в самата кутия, цената е 18 лева. Също така предполагам, че сте виждали магазина Born. Там цените са двойни. Другото, което искам да ви покажа, е новият прах на Куколино. Този е за черно пране. Те са три вида. За бяло, черно и цветно. Наистина нов продукт е, много е хубав. Само да кажа, че освен тази малката разфасовка, която е литър и 12 мл, продават и по-големия вариант. Аз се спрях на тази. Мирише чудесно, много е хубава и заслужава си да се пробва. Ако искате също така да намерите техния магазин, може да го посетите в квартал Красно село, улица Княгиня Клементина, блок 193. Наистина си заслужава. Продуктите са на много добра цена. Казвам го, защото преди това съм пазарувала от други вериги, ако мога така да ги наръка. Също така съм посетила и магазинът на Борн. Но просто за същите продукти плащате по-висока цена. Мисля, че това е напълно безмислено. Но все пак вие си преценете. За мен цените са доста добри. Ето новият прах Куколино, който ви показах. Е на цена от 9 лева за малката разфасовка. Голямата мисля, че беше към 14 и нещо 15. Заслужава си. Спрея на Сано за петната беше на 6,80. Както знаете, цените малко се покачиха на всичко. Може би и сега е на толкова, не съм сигурна. Прескачката на Юмус, която пак казах съм много доволна, е на цена от 6,30. Наистина това е продукт, който си заслужава. Капсулите на Ариел също така са на 18 лева. Проверила съм ги, защото си купих вчера. И това е от мен. Ако имате въпроси, ще отговоря на всички тях, свързани с продуктите, които ви показах днес. Така че, надявам се да ви е било приятно и хубав ден!